с гъбки и с други екстри. С други екстри, видиш ли? Така. Великденски екстри. Айде. Само внимавай да не паднеш, да не се контузиш сега тук. Или трябва една лъжица, за да може да се изгребе меката консистенция, нали? Виж, тук има плувнало месо, гъбки има тук. Те трябва да се принесат в чините. Имаш ли така? Най-обикновена лъжица е хубава, нали?